Здравейте, здравейте! От трите хикса! И случая с барито приключва. До сега бях 2 часа бях в... Чече минат хора. 2 часа седене в полицията и писане. Значи... Обвиненията. Тормоз. Заплахи. Финансови загуби на канала. И какво ли още не. Казаха ми по-добре да не се занимавам с него. И това е от трите хикса. Свърши се филма с Смърдъж. Тролене, тролене. От тяхна страна. И сега ще бъдат привикани. Но основният телефон, който съм дал, това е на Смърдъж. И това е положението. Брато, оправи се. Значи, аз го правя само и само заради това, че се правиш много отворен. Постоянно да се правиш на газар. И сега ще ти залепим. Просто ще си регистрирам в полицията, моето момче. Дали ще ми даваш пари и дали ще дадете кютек полицията, това вече е друг. Това си е ваш проблем. Няма какво да кажа. С нежелание ходих сутринта рано, останах за към полицията. Но това е положението. Вие не можете да се базикате тук, вече стана година и половина. Има доказателства, има всичко. На мен основната ми цел е да получиш шамар от батко Венци. Точка по въпроса. Аре, че е много слънце, се разхожда малко в парк. 2 часа висех тук.